След проведени срещи между институциите бе взето решение за изграждане на кръгово кръстовище на това място, където редовно стават инциденти. Година по-късно обаче нищо не е направено, констатира народният представител Крум Зарков. Преди кръстовището напречно на пътя е поставена шумовибрираща маркировка, която предупреждава водачите да намалят скоростта. Според депутата от БСП, изграждането на кръгово кръстовище там не търпи отлагане, тъй като засяга най-вече безопасността на гражданите. Отдавна е ясно какво трябва да се направи. Необходимо е кръгово кръстовище на това място. И това го знаят най-добре жителите на квартал Средна Кула, но и всички, които пътуват пътя Русе-Кубрат. Знаят го и институциите. Ние вече няколко пъти в този парламент сме поставили въпроса. Успяхме веднъж да постигнем някаква поне пътна маркировка, която малко да намали пътно-транспортните произшествия, но това не е трайно решение и затова с колегите ми го поставяме отново и ще настояваме все пак да не се констатират само проблемите и в крайна сметка да се търси тяхното решение. Тук е много ясно какво трябва да се направи, ясно е и кой трябва да го направи, защото това е републикански път. И от тук нататък вече трябва да се упражнява натиск, за да се случи. Сега въпрос е вече на приоритизиране на нещата, така че в крайна сметка в обозримо бъдеще да започнат и строително-монтажните работи. Но ние считаме, че това е важен въпрос, който все пак вече не търпи отлагане. Крум Зарков очаква министъра на регионалното развитие да даде отговор на въпроса кога ще започне изграждането на кръгово кръстовище още през тази седмица в рамките на парламентарния контрол.